Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега гост в нашето студио, анализаторът Боян Чуков. Здравейте, господин Чуков. Благодаря ви, че приехте нашата покана. От няколко седмици да сам се опитваме да събираме различни гледни точки за избора на Доналд Тръмп за президент на Съединените щати. И затова нека да почнем нашия разговор с един такъв въпрос. Защо всички бяха изненадани от неговата победа? Вие, както си говорихме в предварителния разговор, всъщност предсказахте, че ако залагате, най-вероятно той има шансове да стане президент. Според мен бяха изненадани само тези политици, които реално нямат професионални качества да бъдат такива. На много места по света, много анализатори предсказаха избирането на Доналд Тръмп. Даже не мога да цитирам точно имена, но съм чел някъде още в началото на годината, 2016 година, имаше сериозни хора, които предсказваха избирането на Доналд Тръмп. Защо обаче в България се получи такъв, да, дисбаланс информационен? Защото на практика, както и в Съединените щати, ако си спомнете, единствените, които прогнозираха, че ще спечели Доналд Тръмп, бяха журналисти от Лос Анджелес Таймс, докато абсолютно всички други категорично бяха убедени, че Хилари става. Даже ако забележите в България, ако забележете в България, голяма част от анализаторите, които анализираха неща, които нямат нищо общо с Америка, но анализираха какво ще се случи в даден регион в света, казваха, нали, предвид, като си има предвид, че бъде избрана Хилари Клинтон, така, да, и продължаваха своята мисъл. И то, нали, анализатори, които имат претенции много да са в час какво става по света. Обаче се оказа, че на практика това са хора, които си изкарват хляба с пропаганда, а не с анализи. Тоест, анализите служат само като средство за обработване на общественото мнение и за такава не много висококачествена пропаганда. А какво показва вашият анализ? Кои са силите, които избраха Доналд Тръмп и в името на какво го избраха? Значи, първо, Доналд Тръмп беше избран от Бяла Америка. Това, което някак си преди около 7-8 години, 10 години се говореше за така наречените WASP. White, Anglo-Saxon. Точно така, англосаксонски протестанти. От Бяла Америка, от работеща Америка, от тези хора, които произвеждат и в селското стопанство, и в промишлеността. Беше огромен сблъсък между Америка, която се занимава с производство, и Америка, която се занимава с финансови спекули. Сблъсък между финансовия капитал и индустриалния, така ли може? Точно ли така. Между тези, които произвеждат в фабрики и в заводи, добиват нефт, добиват въглища, и тези, които стоят по големите банки и правят най-различни балони в недвижимостта, правят хедж фондове и така нататък. Това беше сблъсъка. Но проблема големия е, че Америка в икономически план има страшни проблеми. Знаете, че нейният дълг, някои твърдят 19, други говорят за 20 трилиона долара, което е чудовищен. И няма изваждане от тази ситуация, ако не се промени радикално и външната политика, която гълта огромни средства на Съединените щати, не се променят проектите, финансирането на Пентагона, където корупцията е чудовищна и където за съжаление от десетилетия не са правени никакви ревизии и никой не знае кой колко пари е откраднал. Така че в този план, нали, разбирате, не бих искал да бъда на място на американския посланик, който ни дава акъл как да борим корупцията. Защото ако я борим по начина, по който те я борят, ще трябва да крадат два пъти повече нашите корупционери. Те са просто едни невинни ангелчета по сравнение с американските си колеги. Мислите ли, че Доналд Тръмп ще събере екип или достатъчно решимост, за да осъществи това, което е замислил? Тъй като виждаме, че още той не е стъпил в длъжност, а почнаха да му организират протести. Или така, добре познати сценки, които си мислихме, че са запазени само за такива по-колониални страни, като България. Не вярвам, че тези протести могат да имат някакво сериозно значение и въобще да обърнат нещата в Съединените щати. Това е известна технология. И в Америка също така плащат за рейсове, които извозват демонстрантите.
Там тарифата е между 15 и 19 долара на час, ако да, участваш в това. А да речем, ако е седмично, е 1500 долара вече. Там ангажиментът е по-сериозен. Така както примерно нашите младежи 2014 година чакаха да мине една част от лятото, за да си съберат пари и да отидат на море. Точно така, да. Като подемонстрират малко. Така че тези трикове вече, нали, сами разбирате и нашия премиер, като каза, че българският народ бил свалил предишното правителство. Звучи малко смешно. Звучи смешно и никой не го приема на сериозно. Що се касае до екипа обаче на Доналд Тръмп, той е изключително сериозен. Аз имах възможността точно при да дойда в студиото, да гледам някъде близо 2 часа израелска телевизия. Имаше много кореспонденции от Съединените щати. В момента израелските анализатори, по-точно техните пратеници в Съединените щати, твърдат, че в кабинета на зета на Доналд Тръмп, да, мултимилионера или милиардера Кушнер и неговата дъщеря, която е негова съпруга, Иванка Тръмп, стоят огромни кадрови папки и двамата подреждат екипа на бъдещия американски президент. На практика кадровици са неговата дъщеря и неговия зет. Интересно. Изключително интересно. Тези приказки, че Доналд Тръмп е човек на Кремъл и да, там... Това са смешни работи. Най-същастливи и доволни от избирането на Доналд Тръмп в Израел. 2009 година Иванка Тръмп е приела юдаизма и се казва Яела Кушнер. Но това не е всичко. Нейният съпруг и тя, те са в групата, която се нарича Хабат. Хабат Любавичи. Това е, не е традиционният юдаизъм. Той се е създал в 18 век в Любавичи, което е под Смоленск в Русия. След това в началото на Втората световна война те емигрират в Съединените щати. Така че в този план може да се каже, че държавата Израел може да бъде изключително доволна от избирането на Доналд Тръмп, тъй като и подреждането на хората, които са около него, те също подсказват, че са изключително приемливи за Тел Авив. Например, беше споменато, че току-що от срещата е излязал Мит Ромни и имал възможност да бъде интервюиран и да бъде говорено с него от представители на израелските медии. Той каза, че разговорът му с Доналд Тръмп е бил изключително ползотворен и много добър. А да не забравяме, че той може да стане държавен секретар, пък ако стане държавен секретар, малко са хората, които знаят, че той е завършил Масачузетския технологичен университет заедно с Нетаняху. Има връзки. Има много сериозна връзка. Знаете, от друга страна, прословутия генерал Майкъл Флин, който е бившият шеф на американското военно разузнаване, той твърди, че ислямът не е религия, а ислямът е някакъв вид фашистска идеология. Да. Стратегическият съветник Бенън твърди, че е абсолютен противник на Иран и че Иран не би трябвало да съществува като държава. Тоест, Джулиани, който знаете, че вероятно ще стане министър на правосъдието в Съединените щати, това е единственият кмет на Вашингтон, който никога не е присъствал на каквото и да е проява на палестинците. Той твърди, че няма палестинска държава. И... Значи, трая не в своите... Тоест, групата Иванка Тръмп и нейния съпруг общо взето подбират, но хора, които са с изключителен опит, хора, които имат много добър... Не са някакви аматьори, както се опитват да... Не, абсолютно. Въобще не става дума за аматьори. Както виждате, Майкъл Флин е от Демократическата партия, той не от републиканците. И въпреки това отива при Доналд Тръмп. И разбирате, че тук в случая не беше толкова сблъсък между републиканци и демократи, а по-скоро беше системата срещу антисистемата. И антисистемата, антисистемата победи. А има ли шанс тогава антисистемата да реши част от тези чудовищни проблеми, които висят пред Америка? Например, във външната политика, според вас, както описвате тези хора,
те биха ли спряли, примерно, подкрепата за умерената опозиция в Сирия, според вас? Ами, вижте, това, вече Майкъл Флин го каза много ясно, че те в Русия виждат съюзник, с който ще се бият срещу Даеш, срещу ислямска държава. Тоест, и тук пак виждате, че тук не става дума да са проруски или да влизат в интересите на Руската федерация. В случая, знаете, че Майкъл Флин, както казах преди малко, е абсолютен противник на ислямистите, на радикалния ислям. И той, защо не заедно и с руската военна мощ, да се справят с една опасност, която грози и Съединените щати. Тоест, той е против използването на радикалния ислям като инструмент. Да. Знаете, че той, Майкъл Флин, обвини и Хилари Клинтон, и Обама, че със своите действия или бездействия на практика имат принос при създаването на това чудовище. Ислямска държава. Да, да. А има нещо друго, което също ми направи впечатление в идеите на Тръмп и ми се иска да го изкоментираме с вас. Той като че ли е първи американец, така високопоставен политик, който постави под съмнение НАТО. Като каза, че вижте, НАТО вече може би трябва да търси някакви други форми или нещо подобно. Защо се стигна до тук? Първо, американците са хора, аз съм работил с много американски дипломати и колеги. Те са хора, които много бързо мислят и много точно си правят сметката. Те не са толкова инерционни. Нашия край на света, на Балканите, в Азия, държавите са много по-инерционни. Особено руснаците. Те в това отношение, като тръгнат по един път, много трудно го променят. Докато американците много бързо си правят сметката. И те виждат, че в финансов план те не могат повече да издържат тези бази, които вече са някъде около 800 по света, и не виждат какъв е смисъл да издържат НАТО, след като европейците абсолютно никакви пари не влагат за своята отбрана. Да. Тоест, нещо повече, даже много ясно бяха предупредени източни европейците, че те няма повече да търпят те да ходят да правят скандали с Руската федерация, да влизат в конфликт с нея и след това да тичат при американците и да се оплакват и да искат те да ги защитават. Като имат проблеми с Руската федерация, да си ги решават. Това беше казано от новия екип на Доналд Тръмп, който иска, примерно, да се държи като нашия президент Плевнелиев, да вземе, да направи 2%, 3% в бюджета на страната за военни разходи и да си се оправя с Руската федерация. Америка не вижда от какъв смисъл, още повече, че екипа на Тръмп не счита, че Руската федерация е заплаха за Европа. Категорично. Между другото, сега скоро излязаха и откровенията на Франсуа Оланд, който твърди, ами Руската федерация още не е заплаха за Европа. Да, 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 вярно е. А понеже все пак тази политическа линия трябва ли да бъде приемана с притеснение, примерно от новата власт в Украина? Или, по една ирония на съдбата, правим този разговор в деня, в който се навършва 3 години от Майдана, който не бе отбелязан в България от никого? Не само в Украина, но и в Източна Европа предстои смяна на политическите елити. Просто те стават абсолютно ненужни. Старите политически или по-точно този, който е в момента в България, защото той вече времето не тече в негова полза. Те просто не са нужни. Стана ненужна Балтийско-Черноморската дъга, буферна, която изграждаха като санитарен кордон. Става дума за Прибалтика, Полша, Румъния, България. Вече няма нужда. Няма нужда, примерно, един министър на отбраната на България, след като 6 месеца руски самолети летат на Черно море в неутрална зона, изведнъж по медиите да започнат навсякъде да пишат, че руски самолети летат над Черно море и заплашват сигурността на България. Ами, дайте да си говорим сериозно. Къде са те, примерно, 3-4 руски дивизии, които стоят на границата с Латвия и Естония и всеки момент чакат, за да ги нападнат и да ги превземат? От друга страна, все пак всички хора, които малко са изучавали история, знаят, че руснаците веднъж са влезли в Париж, ама след като Наполеон ги е нападнал. Втория път са влезли в Берлин, ама този път Хитлер ги е нападнал. И ми кажете за същия период, веднъж Русия да е нападнала Западна Европа, докато Западна Европа в това отношение често е влизала, влизала в Русия. Така че този
тази игра с руската заплаха за агресивността на Русия и с всички тези, които обслужваха партията на войната в Съединените щати и които печелиха пари и печелиха траншове, създаваха се неправителствени организации, те имаха нужда от това. Защото по този начин си осигуряваха бъдеще. В този план също мисля, че проблем ще има и господин Плевнелиев, който се бори някъде около НАТО да вземе някои от постовете. А може да се окаже, че няма къде да отиде. А може да се окаже, че точно поради това, че е държал такъв език, агресивен по отношение на Русия, няма да го вземат. Ще ви направя само, ще ви спомена един много интересен факт. Ако си спомняте, съвсем наскоро Барак Обама направи едно прощално турне в Европа. Тогава той спомена за руската опасност в Европа, но я спомена по такъв начин, че който има малко акъл главата си, я разбра веднага. И ако забелязахте, на другия ден Столтенберг официално заяви, че трябва да започнат преговори с Русия, трябва да се търси диалог с Русия, не трябва да има напрежение и така нататък. Тоест, по-умните хора разбират, че нещата се променят радикално. Тези, които карат по инерция, продължават да пишат в нашите медии статии за това как Путин ще превземе Балканите, Европа и всички ние ще пъшкаме под руския военен бутуш. Просто на ватниците. Да. Точно ще ви питам, понеже вървим към края на първата част. От българска гледна точка, избора на Тръмп е положително явление ли за нас и какво може да промени тук в тази политическа атмосфера, която повечето българи очевидно трудно понасят? Ами, знаете ли, в Америка, това е една велика страна и в Америка все още, когато има някъде вътре леки трусове, в райони като Балканите, като Европа, се получават земетресения. Тоест, това, което ще ни се случи и което предстои да се случи в България, е в резултат на това, което стана в Съединените щати. Тоест, съдбата следва своя път. Никой не може да я промени и това какво ние си харесваме, какво ние не си харесваме, ние в случая би трябвало да се пригодим към новите обстоятелства. Тоест да отчетем грешките, които са допуснати, да разберем, че редица одиозни фигури вече пречат на България, че вече министър на отбраната, какъвто беше в Молдова ветеринарен лекар и в България сълскостопански деятел, не върват. Че повече не върви тази конфекция от външни министри Николай Младенов, Кристиан Вигенин, Даниел Митов, с тях приключи. Те обслужваха един стар свят. Те обслужваха нещо, което отиде в историята. Ето, например, ще ви дам един пример. Години наред външния министър, бившият външен министър Кристиан Вигенин, облъчваше с източното партньорство. Да, то и до сега продължава още. Не, приключи. Няма пари за това. Германия не дава пари. И край. Приключи. Всичките страни, които бяха там по линия на източното партньорство, беше прекратено. Защо? Защото източното партньорство имаше за цел да блокира интеграционните процеси на постсъветското пространство. За това ставаше дума. Тоест всички тези хора стават ненужни. И те в момента трескаво се опитват да се преустроят. И както виждате, някои вече започнаха, нали, да дават едни такива по-засукани, да, по-меки квалификации, въпреки че много от тях наричаха Доналд Тръмп шут, човек, непрофесионалист, който въобще не разбира, че той ще бъде пометен от историята. Е, оказва се, че пометаха тяхния идол Хилари Клинтон, а покрай нея и самите тях предстои просто да видим как също ще бъдат отвеяни от времето. Благодаря ви много, ще продължим във втората част.